Здравейте, ние сме Стените и в този клип ще говорим за кифлите. Това са адски тъпи момичета, които не знаят как да се снимат. Добре бе, снимате се в тоалетната, в банята, пред огледалото с една ето такава физиономия. Това изглежда като патица, разбирате ли го това нещо? Не трябва да се снимате така и после да ги качвате по 1526 снимки и всички да ви казват, че сте хубава, макар че вие сте грозна. И не трябва да си слагате тук силикони и устата ви да стане до веждите и да сте отвратителна. Има толкова хубави места за снимки. Защо вие трябва да се затворите в банята и да се снимате на туалетната чиния? О, да. И защо се трябва да се снимате по този начин? Снимайте се някъде... Не се снимайте като мене. Само няколко снимки кифленски, по-бански, може и безбански. И не трябва как... Да покажете половите си органи. Да, и не трябва да се снимате полуголи или голи. Това нищо няма да ви помогне. Защо? Ти само да се посмее. Не си опитал. Айде знаем, айде. Той се шикува. Просто един ден решава да го хване лудостта и... Да. Да се върнем за кифлите. Не трябва да сте такива с 1000 тона грим. Значи, малко отклонения темата. Забелязали ли сте, че той постоянно ми каза да млъкна? Млъкни. След видеото ми казвам, се смееме на всичко. Имайте. Камерата е кифленска, затова снимам да качим Увибокс. Да. Фейсбук. Сета. Така, явно той иска много да говори, така че му даваме думата. Защо ми давате думата? Добре, айде от мене да мине. Айде сега да ви чуем речта, господине. Кифлите във Фейсбук са адски глупави, защото качват около 500 000 милиарда бил нещо си там, няма значение, снимки на ден и на час. И снимките са в банята и си снимате вашата туалетна чиния. И вашата баня. Снимате се в банята с 1 тон грим, в който ви помириш или ви цунка по буската, той ще умре от отряване. Отряване. Ти запознат ли си с тия неща? Не. Като цункаш някой? Някой? Не. Мене? Почертаваме. И много е хубаво, когато снимайте си туалетната чиния, така че да видиме хубаво вътре, даже ако искате да видиме какво е. Е така, отгоре снимате и да се види туалетната чиния, е такава физиономия. Имам чувството, че ще изпадна още малко. Много е хубаво така да се снимате, прекалено е хубаво. И още е по-хубаво, като имате още 500 000 приятели, като ти даже не познаваш и 20 от тях. Чиста глупост и не знам какво да кажа друго. Ти колко приятели имаш? Тихичко, Да. Мисля, че е напълно безсмислено да се снимате полуголи в банята. Снимайте си, направете си 2-3 снимки. Ама с нормални. Фейсбук не е за такава цел. Тя е да се срещнеш с хора, да си пишеш по-точно с хора, които познаваш и не са до тебе сега. И просто като в скайп същото. Няма смисъл. И с момент искам да ви покажа няколко снимки, които са на кифли, са много красиви. Той ви лъже. Вижте. Като мене почти. Я тихо. Погледни. 1 тон грим. Човека, който цунга даш, човека ще получи инфаркт. Но нека да престанем с тези снимки. Прекалено са глупави. 1 тон грим, това е абсолютна глупост. Нека тя да ви каже. Добре. Какво? Не знам. Това беше от нас Стените и може би повечето неща ги знаете, защото сте ги чували от други неща и от собствен опит знаете какви са те всъщност. Ако не сте и такива, нали, не казвам нищо, защото аз съм кифо. Без лоши чувства. Добре.
Благодаря ви за вниманието, че ми трахте моята грозна физиономия. До следващия път. Чао. Кажи чао. Чао! Чао.